Тук сме да кажем, че заставаме плътно зад хората от община Своге срещу добива на полезни изкопаеми. В момента се планира в община Своге и като цяло в област София да започнат сондажи за добив на злато и на други ценни метали. Започнала е подписка в община Своге. Ние ходихме на място да видим къде ще бъдат тези сондажи. Това са изключително хубави места, туристически обекти около село Бов, гара Бов, Лакатник, където ще се правят сондажи на 50 метра от къщите на хората. Освен тук до мен да ги представя е госпожа Вера Димитрова, която е заместник-председател на Комисията по екология. С нас е и Владимир Илиев, който е общински съветник на Възраждане в община Своге. Категорично пак казвам, заставаме зад хората в община Своге. Всичко започва с едно решение 568 от 21 година на Министерството на енергетика, където се дава възможност за правене на задобив на полезни изкопаеми. Проучвателни дейности, точно така. Това е една територия с наименование ЕЕ-1. Това е един голям блок от 166 квадратни километра. Предвиждат се над 50 сондажа да се направят и най-големия проблем е водата. Тъй като в този район на страната почвата е карстова и има голям проблем с водата. И може да се също така имало и уранови мини в миналото и хората имат огромно притеснение, че може да се замърси водата. Затова ще се опитаме да инициираме местен референдум, както това го направиха в община Божурище и за момента спряха, тъй като и там имаше същата заплаха. Ще се опитаме да направим също и в община Своге, както и да се противопоставиме на цялата тази поредна глупост на нашата изпълнителна власт. Имах среща с министъра на околната среда и водите, господин Петър Димитров, който е бивш директор на басейнова дирекция Плевен, която отговаря за целият район. И той самият ми разказа колко е опасно да се добива, да се правят дори сондажи за такива ядки да се взимат, да се правят тестове в този район, тъй като има опасност водата да спре. Така че това е нещо, за което искаме да информираме. Плътно заставаме зад хората от Своге.